Знаеш ли какво може да съсипе поливната система още в началото? Фитингите. Ако те не осигуряват качествено и плътно свързване към тръбите, започват течове, спад в налягането и излишни ремонти. Ето защо днес ви показваме фитингите на Елизе. С тях спокойно свързвате полиетиленови тръби с кранове, клапани или други компоненти, а при нужда може да удължите, разклоните или да промените посоката на водата според вашите нужди. Тъй като фитингите са с UV защита, могат да се излагат на открито. Предлагат се в различни размери от 16 до 110 мм с вътрешна и външна резьба, така че лесно да напаснете всеки елемент към конкретната си инсталация. Съвместими са с различни видове полиетиленови тръби, а монтажът им е лесен, бърз и без нужда от никакви допълнителни инструменти. Елизе е кипърска компания с повече от 50 години опит в производството на продукти за водоснабдяване. Притежават няколко международни стандарта, включително и Булгар контрола, гарантиращ безопасност при пренос на питейна вода. Ако имате нужда от съвет кой фитинг е подходящ за вашата система, свържете се с нас. Нашият екип ще отговори на всички ваши въпроси.